Фикрет се връща в имението с единствената мисъл да види малкия Керем Али. Лютвия го успокоява, че детето спи спокойно, но това кратко усещане за сигурност бързо се изпарява. Надвисналата заплаха е по-реална от всякога. Ситуацията рязко се усложнява, когато вуйчото на Мюждян започва да изнудва Фикрет за огромна сума пари. Заплахата му е жестока, ако не получи исканото, ще отведе Керем Али завинаги в Америка. Фикрет е притиснат до стената и осъзнава, че всяка грешна стъпка може да му коства детето. Паралелно с това Бетюл разиграва внимателно подготвен спектакъл пред Хашмет Чулак. Със сълзи в очите тя събира багажа си и заявява, че не може повече да търпи клюките в Чукурова, които я представят като негова любовница. Въпреки опитите му да задържи, тя напуска дома му, създавайки още по-голямо напрежение. Чулак не остава безразличен и я посещава, но Шермин поставя категорично условие, той трябва да се ожени за дъщеря й. Вместо това обаче, Хашмет предлага нещо съвсем различно, да продължат връзката си тайно. Това предложение ясно показва, че той не е готов да поема отговорност, а само да запази удобството си. Междувременно Зюлейха се оказва под сериозен натиск от данъчните власти. Финансовите проблеми се задълбочават, а времето за реакция е все по-малко. В същото време Хаяти предупреждава Фикрет, че по законен път шансовете му да задържи Керем Али са почти нулеви. Въпреки собствените си проблеми, Дюлейха проявява изключително благородство. Тя настоява Фикрет да плати на изнудвача, за да спаси детето, и поема тежката отговорност да се справи сама с финансовата криза. Решена да направи всичко възможно, тя продава златните си бижута и поверява ценностите на Гафур. Фикрет подписва документите за попечителство и предава парите, вярвайки, че така ще сложи край на кошмара. Вместо това обаче открива, че Керем Али е изчезнал, а Фадик е оставена вързана. Шокът е огромен, но той не губи време и се впуска в отчаяна гонитба. Усилията му обаче първоначално са напразни, открива единствено изоставената кола на похитителите. В най-критичния момент се намесва Хакан. Той успява да настигне престъпниците и да спаси детето, предотвратявайки трагедия в последния възможен момент. Докато Фикрет се бори за най-скъпото си, в имението Яман се разиграва друга драма. Съдебни пристави пристигат на място и отказват да изслушат обясненията на Зюлейха. Започва принудителна конфискация, която разтърсва всички. Епизодът завършва с тежка и емоционална сцена, думата е запечатан, а Зюлейха остава безсилна пред случващото се. На този фон Шермин не крие злорадството си, наслаждавайки се нападението на жената, която доскоро е била на върха.